Телевизия Европа, свободна зона. Аз съм Георги Коритаров. Мой гост е Георг Георгиев, заместник министър на външните работи. Започнахме нашия разговор през темата за забраната на Луковмарш като ярка и недвусмислена проява на антинацизъм от страна на българското правителство на Бойко Борисов, изваждането на четиримата нацисти от списъка на почетните доктори на Софийския университет, нещо, което беше сигнализирано като писмо, изпратено до ректора от Асоциацията на жертвите на Холокоста и техните семейства, и доведе в крайна сметка до този резултат. Сега обаче наистина ще отидем до съдбата и бъдещето пред другия тип символи, комунистическите символи. Виждаме един много особен популизъм преди избори. Партии, които искат да изглеждат десни, говорят за това, че ще направят всичко възможно за преместване или унищожаване на паметника на съветската армия, която наричат окупационна армия. След като преминат изборите, темата се забравя. И затова сега към Георг Георгиев е въпросът ми: страх от Русия ли е това да се стъпи решително по темата за паметника, или е някаква друга скрита форма на обич към Съветския съюз? Не, не мисля, че можем да говорим за страх. По-скоро, вие добре знаете, че в нашето общество все още има много хора, които имат топли чувства и исторически, и културни, и по всеки възможен начин. Към едни отминали, включително към едни отминали периоди. Така че това няма как да не бъде възприето като враждебен акт. А дали това е хубаво или не, трябва да си зададем сами въпроса какво сме направили в тези 30 години демокрация. Тоест, дали ние сме се погрижили за това, онези, които са издигнали подобни паметници, са лоши или напротив, те се новореабилитират в обществото, защото много модерни изрази виждате на тази носталгия, включително като тръгнем от телевизионни реклами, които говорят за доброто едно време. Можем да си обясним до каква степен имаме знанието и въобще фундамента, върху който да стъпим, за да осъдим комунистическия режим. Ма чакайте, това е въпрос на поемане на политическа и дори ценност на демократична отговорност. ГЕРБ, демократична партия, неговите партньори също би трябвало да споделят ценности, които са най-малкото не съветски. Какво пречи да поеме отговорност? Това е една много широка дискусия, която започва с отговорността, но тя има много проявления и в модерната политика. Защо? Не мисля, че има партия, подобна на ГЕРБ, която, макар много по-млада от други демократични партии, създали се в периода на прехода по-рано, да говори толкова много за антикомунизъм и толкова много да е направила в тази посока. Защото ние бяхме тези, които, ако си спомняте, дори в хода на дебатите, касаещи закона за предучилищното и училищно образование, когато той се изработваше в предишното народно събрание, искахме да заложим изучаването на тоталитарните режими, сред които и комунистическия, в закон. Тогава това не се случи, започна пък една петиция до тогавашния министър на образованието това да се направи. В крайна сметка политическите събития тогава така се стекоха, че не се получи, но сега това вече е факт. Това за първи път го направи правителство на ГЕРБ. За първи път в правителство на ГЕРБ учебните планове, образователната система изобщо започна да говори открито и смело за комунистическия режим и за неговия терористичен характер. Но защо казвам, че това има и модерни измерения? Ами, погледнете какво е поведението на така наречените демократични десни, които са правоприемници или наследници на традиционно десните партии, както те се наричат, на типично десните партии от времето на прехода в момента. Ами, те са едни от по същество най-големите колаборатори на наследника на Българската комунистическа партия, пък БСП. И в модерното си политическо поведение те по никой начин не показват, че има разделителната линия между едните, които все още носят цветя на 9 септември пред паметниците на Тодор Живков, и другите, от които се е очаквало и се е предполагало да се борят с комунистическия режим и неговите наследства.
Те ли ви пречат да поемете отговорност за по-решителни действия за паметника? Демократична България ли е проблема? Не, тук не мисля, че става въпрос за пречене, а виждате, че отсъства някакъв колективен разум, който да наложи в една или друга посока. Защо те декларативно казват, че са против този символ? Те са категорично против на този символ. СДС твърдят, че са против този символ. Само ГЕРБ не е казал нищо ясно. Лично не смятам, че премахването на какъвто и да е паметник може да реши проблема с разделението комунизъм-антикомунизъм. Нито пък премахването на паметник може да даде отговор на въпросите, които се опитвам да поставя в момента. Защото ако при нас чисто морално, ценностно не се осъзнаят тези категории, т.е. познанието за комунистическия режим да достигне до такава висота, която да убеди и най-младите, че това е нещо, по което не само не бива да имаме носталгия, но то трябва да бъде осъждано и преследвано, каквото и да премахнем, то само може да рефлектира в обществото като една даже антидемократична мярка за това, че премахваш някакви символи от историята. Сега да направим паралел. Каквото и да се забрани като демонстрация, какъвто и нацистски символ, знак или шествие да се забрани, ако не си изградил демократичната култура и познание за какво става дума, това ще се възприема като враждебен акт. В единия случай обаче поемате отговорност, в другия случай не поемате отговорност. Ето го неравнопоставянето. Аз съм съгласен, че по отношение на комунистическия режим трябва да бъдат предприети допълнителни действия. Защо не се предприемат? Не бих се съгласил, че не се предприемат, тъй като наистина ние сме партията, която най-много винаги е действала чрез своите представители на терена на антикомунизма. Затова казах, че образованието, даже там сме започнали още от по-фундаменталната част, а именно информацията, преподаването на историята на комунизма. Чудесно, но говорим за символ, той е ярък. След смъртта на Сталин в Прага демонтират най-големия паметник на Сталин и слагат един метроном като символ на пантера и всичко тече, всичко се променя. А тук паметника си стои. Затова въпросът ми е, има ли наистина проблеми, които биха създали дипломатически осложнения? Примерно, ако тръгнем да махаме паметника, да ни се провали Балкански поток, да речем. Или някаква друга такава връзка. Вие давате добър пример за това, че по времето, в което паметниците са премахвани, е било точно времето на краха на Съветския съюз, в едно такова време безвремие, в което тези действия са можели да бъдат обяснени с емоционалността, дори може би на конкретния исторически период. Но вие си спомняте, че когато паметника на Съветската армия беше вандализиран и то по един много, странен начин, с един много спорен текст, много вплетени в едно бяха различни послания, т.е. текста върху този конкретен паметник, тогава имаше външнополитическа реакция и руска. Тогава ние заявихме, че руска. Тогава ние заявихме, че всъщност ние не сме в подкрепа на това да бъдат вандализирани паметници по никакъв начин, защото това би могло да бъде схванато като антидемократично. Но по принцип, по философията на действията, касаещи комунистическия режим, ние имаме много ясно дефинирани възгледи. Ще ви попитам. Каква е политическата оценка на ГЕРБ за този паметник и за Съветската армия? Съветската армия в България в какво качество армия идва? Като освободителка или като окупатор? Това зависи кого ще попитате. Питам вас. От моя питам гледна... вас като човек от ГЕРБ. От моя гледна точка Съветската армия по никой начин не е била освободител, а тъкмо напротив. Напротив, какво ще рече? Агресивен спрямо българския народ режим започва след 44-та година. Окупатор ли е тя? Тя носи в България терористичния комунистически окупатор режим. Окупатор ли е? Така че от тази гледна точка тя е била агресор, който е довел до нас комунизм. Това позиция на ГЕРБ ли е също така или е ваша лична? Вие си спомняте в недалечното минало, когато една изложба трябваше да се състои. Това го помня тогава, много добре. То обяснява добре нашата гледна точка. Питам конкретно за паметник.
ГЕРБ изповядва ли оценката, че съветската армия е агресор и респективно паметника на съветската армия е паметник на армия агресор? Тук става въпрос за исторически факти. Ние нямаме какво да анализираме по тях. Тоест, смятате и като партия, и вие лично, че това е паметник на армия агресор? Аз от името на партията нямам право да говоря, но смятам, че съветската армия, идвайки тук, със сигурност не е била в качеството си на освободител. Е, кажете ми тогава, ако вие смятате, че това е армия агресор, това не е ли също така една много особена морална вандализация на паметника? И се получава следното, когато политическата оценка е, че това е армия агресор, съвсем естествено е хора да отиват и да вандалстват, както казвате, защото някои възприемат това като вандализъм. Други пък просто ще го възприемат като материален израз на желанието на групи хора в българското общество този паметник да го няма. Проблемът идва тогава, когато всеки започва да прави на своя собствена глава нещо. Аз затова казвам, че тук трябва да имаме по-генерален подход. Тоест, подход, който да позволи ние да оценим правилно на база на анализ и на факти. Кое да оцените? Защото иначе останалото е самоправство. Тоест, всеки тръгва на основата на собствените си убеждения за това по какъв начин трябва да ги изрази, да прави едно или друго. Ето, вашият анализ е недвусмислен. Вие казвате, това е армия агресор. Следователно, паметника е паметник на армия агресор. Какъв още анализ е нужен, за да се предприемат действия? Но аз започнах с това, че в обществото има разделение по въпроса какъв е морално-етичният кодекс, по който се съди едното